Здравейте, пичове! Днес ще снимаме на GTI. С един пич ще минаваме мисиите в казиното на хард. И ако ви хареса видеото, може да се абонирате, да харесате и почваме. Така. По принцип на Easy ми е трудно. Сега ще видиш. Тя е оная с ония хотели, мотелите, където влизаш вътре и го търсиш и се биеш. Да. Това де факто е първата мисия от казиното. Надявам се. Така. Айде. Така. Надявам се сега, като седи от... А, какво? What? Да. Тъпия сървър заби. Еми, значи няма да играме с... Защото на мен ми заби и ще ходя май да я минавам с там. А, тъпотия, брат. А? Да, не. Той аз ще мина сам. Как ми преба. И аз. Дайте тролят. Много тъпо. Да. Еми аз стигнах на това, където трябва да бъда. Трябва да видя къде са повечето. Това докато ги убия всичките, човек. Абе, те са 50. Абе, май са 50 са малко. Да. Да, те са луди, те са 50 човека. Мале. Не думай. А? Това е твоето. Да. Те не са 100 хиляди. Да. Аз покаха ми гумата. Окей. Той аз горе-долу. Опитвам се. Ама не помня къде бе. Да, те ми спукаха и двете гуми ли бе? Ма, не знам къде беше. Къде бяха де. А, да. Rank up на Max Health. И моя. То си има предистория нещо. Ама не аз знам. Тъпотия. Те не са 100 хиляди, нали? Да. Това само някаква тъпа мисля ще ме отнеме една камара време.
качих горе. Добре, ако ми помогнеш и ми кажеш, Предполагам, че ще е по-лесно. не дъмай. Някой... Това беше тази помпа, ако му питам? Биха ли те? Не, не успях. Аха. Леле. Малко примитив тук. Вървят те. Но ги биваш и се разпалмат, аз не знам. Сигурно съм убил вече поне 50. Брат, И аз така. сещаш се. Но аз просто им давам им шанс. Малко аванс, да. И аз Да, така. да, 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 да. Че иначе са много големи ботчета и такива работи, да. Иначе знаеш, че е лесно. То даже не играем и на харта, да ми е още по-лесно, тъй че. Ето намерих го. Къде е? В коя от двете сгради? Е в долната, не знам където го пише. На долния етаж. Не на долния. А, де факто, където влизаш... Коя сграда? Аз Ехе... такива не мога да... Да, Рекачвам се тук. са ми звънят. Ай, те направо са го разсепили. Те вече на половината кръв. И всички се спреля. Аз се ще го... Убиха ме. Добре, брат. То... Съм железен. Да. Леле... Много ги разкърти всичките. То не мога го видя. Добре, то колко патрони изяде? Брат. Не. Брат си, прекалено много. Да. Ще би няма понякога. Аха, Ей, тете. стой на едно място. Не, това не може да бяга. Това бе човек. Тебе, Аз съм на едно кръв, брат. а ти си на едно място. Аз сега трябва да го ескортирам. Като той не мърда. Не знам, той се е забил на едно място човек и не мърда. Какво ти да му направя? Бих всички човек и пак не мърда. Опа. Да, да, да. Окей. Свалих колата. Един Това път. клетнала е по средата на нищото. Ам, да, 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 да. Добре. Айде, айде. Хубаво И да... при мен е така. Поне разбрах къде Магазин. е. Добре. На теб ти е лесно, брат. Отивам към казиното. Ако не ти беше бъгнало, Аз какво трябва? ще е много по-добре. Ама... Е... И тия мотори аз не спирам само да се блъскам в тях.
Айде, айде. Не, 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 не. Не трябваше, не трябваше. Извини, че не мога да скача. Не, сбърках пътя. Добре, мога. Не, не, мога. Добре. Това е хубаво, защото А той ще мръдне ли оттам? един приспев. Минах мисията. Да. Взех го. Минах мисията. Аз го взех. Добре, те му убиха в колата, човек. Даде ми 35 000. 30 минути на някакви ботове как играят. Абсолютно. Затова ще ги... И аз не бих. Честно, някакъв бълък брат е качил 30 минутно видео и аз ще да няма шанс. Така е. Затова ще го направим по 12 минути видеоклиповете, че да могат да се гледат, да не са скучни. 12-13. Да, или 15, няма значение, не от значение. Предадох това. Колко ти даде? Чакай. Не ми дава да скипна. Верно ли? Мгм. Ето. 21 600. Епа, Нямам търпение да обираме банката, но това ще е много напред. да. То ние първо, като приключиме с казиното, ще направим Винсент. В принцип може да не е Винсент. Могат и те да предложат в коментарите. По принцип, да, мога да кажете. Това. Коя мисля да минем? То повечето ги знаят. Няма смисъл да показвам мапа. Има хора, които не знаят. Да. Ето. Да. Тъй че. Може да се казва. Ако искате, имам някакви зададени кинти. Може да направим. Купих автошопи с... имам 100 бона. Може, ако искате, нали, и ви е било забавно това клипче, например, ако искате, може да направим такова, да предложите някаква кола от улицата, някаква марка, нещо, джип, нещо да пишете и да го тунинговаме. И така, да, разнообразие малко, да не са само мисии, нали, защото Да. само мисии, брат. Може да правим състезания. Да. Ама това, нали, това напред в времето, ако им хареса, нали, поредицата на GTI, няма да има, нали, само GTI, ще има и други игри, няма споменаваме имена. Да, но тия намислените, където ние сме стиковали, няма ги споделяме, ще бъдат изненада за напред. И за да не ги изпуснете, трябва да се абонирате и да лайкнете. Нали, скам банк, ако искате, за да ви излизат известия като качим клипче. Но, идеята. Да. Това ще бъде от днешното клипче, което не е много, но от сърце. Като първо. Тъй че. Да, така стана. Да, така стана. Нищо. Айде, чао и до другото клипче. И така. Абонирайте се, лайквайте и чао.